Оставаме на европейски теми в Европа сутрин. При нас вече е Даниел Стефанов от Европейския съвет за външна политика. Добро утро, господин. Добро утро. В състояние ли е сега Европейският съюз да отложи вътрешните си конфликти и да разработи по-агресивна външна и отбранителна политики, както зове Ангела Меркел? Това е доста добър въпрос и той е един от основните въпроси в кампанията, всъщност. На мен ми се струва, че докато няма по-голямо единство в Съюза по тези въпроси, това трудно може да стане, защото виждаме, че напоследък именно въпросите за, относно външната политика на Европейския съюз са най-разделителните. Като започнете през Русия и стигнете до Венецуела. По тази линия, Китай, Русия и Съединените щати, в крайна сметка, ли са най-сериозните предизвикателства, не искам да кажа проблеми за Европейския съюз, защото от една страна няма как да минем без тяхното партньорство по линия на търговията, ако щете, на бизнеса, още повече в САЩ имаме и други дълбоки отношения, голяма част от страните в Европейския съюз са и членки на НАТО. Аз наистина не бих нарекал някои от тези държави врагове или противници. Това, което всъщност представлява проблем за Европейския съюз е това, че той вече е абсолютно сам в поддържането на този международен ред. Това е основният проблем. Нямаме САЩ като такъв партньор с другите държави. Никога не сме имали такъв тип партньорство, което да е в тая цел. И това е всъщност драматичното в ситуацията. Трябва да се намерят нови начини, нови пътища към различни партньори, с по-различни цели, очевидно. Европейски съюз, освен това, не е свикнал да бъде в такава леко по-враждебна глобална среда. Ние до момента по-скоро смятахме, че модела, който Европа възпроизвежда, може с известни усилия да се възпроизведе в целия свят. Сега виждаме, че не само, че става трудно за Европа да изнася своя икономически и най-вече политически модел, ами всъщност трябва да се поръдат усилия в Европа този модел да се запази. Това наивност ли можем да го наречем или по някакъв друг начин? Не бих казал, че е наивност. Вижте, Европейския съюз минава през различни етапи на своето развитие, минават различни кризи и е много добре, че въпреки, че, как да кажа, събира много критики и недоволства от много политици, всъщност, ако погледнем това, което Европа през последните 30 години успява да направи, е нещо наистина значително. Не само, че реши много проблеми, но и вътрешно доста се промени, така че да може да устоява на всички тези сблъсъци, с които се среща. Имаме финансова криза, която беше преодоляна, имаме частично миграционна криза, която доведе до вътрешни промени. Така че, както се казва, новината за смъртта на Европейския съюз е доста преувеличена. Всичко това обаче ли ни позабави, разбира се, имам предвид Европейския съюз, с реакцията спрямо тези промени в външната среда за Европейския съюз? Не мога да кажа, че не е забавил. Просто това, когато имаш 27 или 28 страни членки, не е лесно. Намирането на точната формула, по която да обединиш интересите на всички тях, никога няма да бъде лесно. Нито в Европейския съюз, нито в някой друг съюз. Вие виждате, че и други организации, например ООН, все по-трудно се намира консенсус, все по-трудно се стига до решение. Така че това не е лесна работа. Но аз мисля, че се намират различни възможности това да стане. Едната от възможностите е точно по темите на външната политика. Решенията вече да не се взимат с пълен консенсус, само с мнозинство. Това естествено крие своите рискове, но е една от възможностите, които имаме. Преди малко казахте, че не бихте нарекал нито една от тези страни, Китай, Русия или пък Съединени щати, врагове. Обаче вижте какво става в Австрия. След така нареченият Ибиса гейт, разговор с представител на руски олигарх и сега ще има предсрочни избори. Това обаче да не взема да се окаже някакъв модел. Пари, естествено, че е модел. Пари, влияние. По тази логика Русия ще се окаже враг на Европейския съюз.
Европейския съюз не може да си позволи да определя толкова лесно цели държави като врагове. Има естествено елити, има правителства, които очевидно, режими, които очевидно работят срещу единството на Европа, и ние това го знаем от много отдавна. Наши изследвания на Европейския съюз за външна политика отдавна са показали, че администрацията на Путин използва всяка една възможност да провали различни процеси в Европейския съюз. Знаем, че те нямат голям, грандиозен план за влияние в Европа. Те използват всеки един възможен шанс. Оказва се обаче, че политиците в Европа предоставят достатъчно такива шансове. Важно е да се каже също така, че Русия няма алтернативен план. Ако тя отдели една държава от Европа, тя не може да й предложи нещо подобно. Евразийският съюз практически не съществува. Виждаме това нещо и в региона на Западните Балкани, където има частично съперничество между визията за европейско членство там и някакъв странен тип неутралитет, който се подхранва от Русия. Няма алтернативен план, който се предоставя от Русия. Основателно ли са тогава набеждаванията, така да го кажем поне към този момент, на националистическите партии за по-тесни връзки с Русия и създаването на реални възможности за ситуации като тази в Австрия? Още повече, че и ние имаме до някъде подобен модел в управлението към момента. Същевременно германските служби излязоха с интересна информация, че Австрия вече не е надежден партньор, може да изнася за Русия информация. По тази логика ние доколко можем да сме надежден партньор? Това е доста сложен въпрос, на който очевидно ние не можем сега да намерим отговор, защото не разполагаме с достатъчно информация. Това, което виждаме обаче, е, че имаме проблем. Имаме проблем с това, че се оказва, че редица партии в Европа са съгласни да търгуват политиката си с Русия. Оказва се, че много партии, именно партиите в Европа, които най-много претендират, че защитават националните интереси, всъщност са готови срещу не толкова големи суми пари да служат на други интереси. Преди няколко дни видях една снимка от Италия, където са събрани доста от крайно десните партии в Европа, и като погледнеш, поне за половината от тях имат данни, че са вземали пари от Русия. Това не е първият случай, който виждаме с господин Штрахе. Имаше подобен случай, който е абсолютно доказан с госпожа Люпен във Франция. И това е много притеснително. Защото... Наши политически фигури имаше ли на тази снимка? Имаше български политически фигури. Те също са така обгърнати с съмнения за връзки с Русия, но все пак сме в предизборна кампания. Аз не искам да влизам в конкретика. Няма да влизам. На вас ще ви навреда. И това е, особено с избирателите, това е голям проблем. Защото това е откровена злоупотреба с техните настроения. Изследването на Европейската завършна политика от последните дни показа, че в Европа имаме доста голям проблем с доверието в политическите системи, особено националните. И тези хора се опитват да играят с тези настроения, като обещаят на гражданите това, което те искат да чуят. Въпросът е, че се оказва, че те всъщност нямат големи намерения да поправят проблемите на националните системи, нямат големи намерения да поправят и проблемите на европейско ниво. Всъщност играят една игра, с която имам подозрение, че по-скоро става въпрос за лично благодетелстване. Много ви благодаря. Даниел Стефанов, Европейски съвет за външна политика. Новините.